Защо всички жени се влюбват в Киано Ривз? Ето тайната на Сигма мъжа. Част 1. Стойката. Виж как стои Нео. Раменете отпуснати, без напрежение. Не се прави на по-висок. Просто заема пространството си като крал. Част 2. Ръцете под контрол. Джон Уик никога не размахва ръце. Винаги под контрол. В джобовете или спокойно. Никаква нужда от драма. Част 3. Силната пауза. Тази пауза преди "Yeah, I'm thinking I'm back", това е сила. Сигма мъжът не бърза да говори. Част 4. Погледът на убиеца. Този поглед казва всичко без думи. Спокоен, но смъртоносен. Не заплашва. Просто знае. Част 5. Движения като машина. Matrix Bullet Time не е само ефект. Киано се движи обмислено винаги. Всяко движение има цел. Бонус. Емоционален контрол. Дори Константин Фада остава спокоен. Това е Сигма енергията.